Не кради, не лъжи, не убивай, не говори глупости. В едно килийно училище четвъртото беше написано слабословие. Сега на тези времена излизат държавници, говорят по 2 часа, за да не кажат нищо на хората и всичкото опълно с измами. Ако беше реално и всичките обещания бяха реални, светът нямаше да е на този хал. Какво излиза, че се лъжим? Ама лошото е, че шопите, когато се опитва да лъжи, вика на човека срещу него, мижи да те лажем, не му е удобно да го гледа в очите и да го лъжи. А сега вече срам нямат и лъжат направо.